Здравейте, приятели! Показвам ви една страхотна, напълно реновирана къща, луксозно направена в малко комплексче от къщи, което се намира много близо до ски лифта на град Банско, между другото. Това е дворчето. Това са къщите. Сега ще покажа нашата. Това е комплекс манастира. Ето това ни е паркинга. Това е къщата, която предлагаме в момента. Сега ще я покажем. Тя е на 2 етажа, с малко дворче има направено. Ето вижте колко е кокетно и луксозно. От тук, ако излезем по път, излизаме на главното шосе за лифта. Сега влизаме вътре и ще ви покажа самата къща. Това е антрето с гардеробче и място за обувки. Се събуваме даже и ние. И тук влизаме в холчето. То е направено малко по по-друг начин от другите къщи. По-модерно е. Ето сега ще покажа кухнята. Вижте, тя е чисто нова. Всичко е абсолютно чисто ново. Напълно оборудвана кухня с луксозни уреди, както виждате. Ето така ще го покажа да се види по-отблизо. Вижте как е аранжирана. Като от тази страна е хладилника с още едно шкафче. Просто кухнята се намира директно до вратата. От тук влизаме в холчето. То не е много голямо, но много комфортно, много кокетно, с маса за 6. Вижте колко добре е разработена. Тук имаме голям климатик. Тялото е и на 2 етажа има климатици. Има и работеща камина. И тук е холчето с библиотеката. Тук имаме също разгъваемо диванче, на което може да се спи. Но горе имаме 2 спални, така че тя ще ги покажем след мъничко. Само да покажа от различна перспектива кухнята и холът. Ето това е всичко от камък, естествен камък, както виждате. Ще го покажа по-отблизо. Ето така. Много добре направено, страхотна изработка. И от този ъгъл се вижда масата и кухнята. Тук имаме и баня с туалетна, сега ще я покажа след мъничко. Но нека да покажа дворчето, което е оградено. Упс. Ето така. Тук също имаме маса за хранене за 4. Вижте колко добре е аранжирано всичко. Заградено. Всичко е с каменни плочи. Не, слава богу, грее слънце. Това са дървета, които като се раззеленят, става много приятно лятото, сенчесто и много удобно за, например, да се обядва или да се вечеря на това малко дворче, което малко, може би е минимум 20 и 25 квадратни метра. Сега ще покажа банята, която се намира на това ниво. Това е малка тоалетна за гости. Другите 2 бани са големи, с вани. Ще ги видите, те се намират на следващото ниво. Ето тук се качваме по стълбите. Вижте какъв камък. Цялата стена е от масивен, истински камък. Ръчно дялан. Вижте колко добре е изпълнено. Всичко е страхотно. Дизайнерско. И сега се качваме на 2-ри етаж, където са 2 спални. А тук в коридорчето, между тях, е направено място за работа, така, като офисче. Вижте колко е кокетно, до прозорчето, много светло, много приятно. Ето така ще го покажем и него. Това е едната спалня. Те са приличен размер. Всяка е с отделна баня и с туалетна и отделен климатик. Вижте колко добре са аранжирани, колко добре е изпълнено всичко. Ето така ще покажа и отсам. Да се види. Тук е изток, между другото. Тази спалня гледа на изток и югоизток, така че до обяд ще има слънце в нея. Сега е късен след обяд и няма. Това е гардеробче към спалнята. Тук имаме хубава баня. Сега ще я покажем и нея. С душ кабина. Показваме мивката. С огледалото. Имаме и прозорче, между другото, което гледа към градинката за проветрение. А това е душ кабината. Тя е доста просторна, перфектна. Просто вижте колко добре е изпълнено всичко. Показвам детайлно, да може да разгледате и вие. Ето отново показвам спалнята. Даже така ще покажа отвън какво се вижда. Ето това е изток. Тук гледаме към вътрешното дворче. Сега ще покажа и другата спалня. Тук директно се минава през коридора и се влиза към другата спалня. Това са стълбите с камъка.
И това е другата спалня с още един балкон и още една баня. Сега ще я покажем. Вижте каква хубава, голяма спалня с отделен климатик. Имаме и прозорци, които гледат на север-северо-запад. Сега ще покажа и балкончето. То не е голямо, но е много приятно. Особено, както казах, лятото, когато дърветата се раззеленят и стане много прохладно. А ето тук отдолу, буквално на около 30-40 метра е самия главен път. Има частен достъп до имота, който го отделя от главното шосе, но от тук до лифта са може би 6, айде нека да са 10 минутки пешком. Показвам какво има отстрани. Това са съседните комплекси. Вижте колко добре всичко е озеленено, колко е приятно. Ето така го показваме. А тук от високо показвам дворчето. Може би така е по-добре да се види самото дворче от високо. Ето така, то е оградено. Така наречена private zone. Отново ще покажем спалнята и сега ще влезнем в самата баня. Тя също е доста голяма. Ето и не. Тук също имаме гардеробче, забравих да кажа. Всяка спалня си има отделно гардеробче и отделна голяма баня. Тази е с вана. Ето вижте я. Така ще покажем от тук. Имаме хубава вана с душове. Показваме всичко детайлно. С окачалки. Казахме, тук си имаме отделни бойлери. Партидите за ток и вода са индивидуални, т.е. тока е битов, не е промишлен. Това трябва да се отрази. И ето така показваме самата баня. Тя е доста голяма. Просто тук се вижда по-добре. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.